Здравейте, както се бяхме разбрали в моя YouTube канал, отговарям на вашите въпроси и за да не губим време, започвам веднага. Ще ви карам подред до където стигнем. Първи въпрос. Коста, не ти ли писна грешка? Не, не или писна на тази партия или народ, като гледам, трябва бунт. Глави да падат, все пак имаме деца по-добре сега, отколкото никога. Да, трябва бунт, действително, само че тъй като в нашата страна все пак да не забравяме, че командват хора, които на тях това е една от целите, да ни накарат да излезем, за да можем после да, така се каже, предизвикаме нещо като това, което стана в Украина. Украински сценарий, да се разделим, да се бием помежду си, да вкарат полицията, после някой да започне да стреля от някъде, незнайно, да започне да падат убити от полицаите и от протестиращите и накрая в един момент да се усетим, без още да се усетим, да бъдем окупирани. Най-големият протест и най-големият бунт тази година е на 9 юни, да ви кажа. 9 юни са европейските избори. На тези избори, ако Възраждане стане първостепенна политическа сила, ако ние започнем да определяме политическия процес не само в България, но и в Европа с нашите съюзници, няма какво да говорим. В интерес на истината, Възраждане върви много добре, много уверено и много силно. И ще ви отговоря с думите в крайна сметка на българския цар Михаил III Шишман, който след като побеждава византийския император Андроник III, палеолог, в една битка, византийският император бил толкова отчаян, че предложил като частичен реванш поне да направят рицарски двубой между двамата. И който спечели в крайна сметка на него да се падне победата. А българският цар вече е спечелил победата. И той му казва така: глупак е този ковач, който взема на горещеното желязо с ръце, след като има клещи и вече си е свършил работата. Нашата работа в момента е почти свършена на 9 юни, знакова дата между другото, трябва да направим така, че да оберем плодовете на дългогодишната и на дългомесечната си работа през последните повече от 12 месеца. А ако се наложи, повярвайте ми, бунтът ще бъде организиран. Но това е финална и последна стъпка. Финална и последна стъпка. Отвъд която обаче трябва да зададем въпроса, а колко ще бъдат бунтовниците? Защото аз, колкото си спомням, винаги като сме правили протести, пиша, че идват десетки хиляди, накрая идват не повече от 10 хиляди. Това е бил най-големия протест, който сме правили, 10 хиляди човека. Какво смятате за чалгата и чалга мисленето на една голяма част от българското население? Не ми харесва. Това всъщност даже не е точно и чалга, защото чалгата е една такава ориенталска, близко-източна, анадолска музика. Докато това, което България в момента на нас ни се предлага, е циганска музика, която наистина е, тя в самата Турция е презряна. Самата Турция в самия близък изток. Така че няма как да ми харесва нещо, което отсиганява духовната култура на българския народ и което превръща децата ни от българчета в някаква аморфна маса, която може да друса кючеци, но не може да играе право хоро. Така че не ми харесва, но като не ми харесва, трябва да направя нещо, с което да променя нещата. И аз, както виждате, непрекъснато го правя. Ограмотяваме, просвещаваме, образуваме българския народ. А вземем ли управлението в наши ръце с силите и средствата на българското образование и училище, което ние ще направим вече атрактивно и привлекателно за децата, ще убием и ще унищожим не само чалга мисленето, но и въобще цялата тази така наречена чалга култура. Здравейте, господин Костадинов, как мислите, изборите фалшифицират ли се? Не мисля, че хората харесват унищожението на България. Естествено, че хората не харесват унищожението на България. Факт е обаче, че не отиват да гласуват. И не е защото се фалшифицират. Да, изборите винаги са били частично манипулирани, не на 100%. Независимо дали се гласува хартиено или дали се гласува машина. Друг е въпросът, че колкото повече хора изяват да гласуват, толкова по-незначителен е процента на манипулираните гласове, защото не могат да пипнат повече от няколко десетки хиляди, айде максимум 100 хиляди гласа да са. Ако примерно 100 хиляди гласа от 1 милион гласуващи са 10% обаче, от 2 милиона гласуващи са 5%, от 3 милиона гласуващи са 2% и половина, ами ако тия да гласуват всичките 5 милиона българи или 6 милиона колкото са по избирателни списъци, ще бъдат под 1%. Колкото повече не се гласува, толкова по-голяма е вероятността да бъдат фалшифицирани изборите. Така че трябва да се гласува и аз още веднъж призовавам на 9 юни, най-важните избори тази година, на 9 юни да излезем и да смажем управлението на ГЕРБ, ППДБ и ДПС. Следващ въпрос. Не съм песимист, но съм реалист относно сегашната политическа обстановка и затова ми се струва, че трябва да мислите за обединение с друга подобна вам организация. Какво мислите по този въпрос? И още, не мисля, че Европейския съюз ще се съгласи да предоговори условията ни за членство. В тази връзка не вижда смисъл от участието ви в евроизборите, защото тук сте по-полезни, смисъл на работа е в България, а не в Европейския парламент. Благодаря за тези два въпроса, защото сега ще ми дадат възможност да отговоря на нещо, което много често ме питат. Първо,
Трябва да мисли за обединение с друга подобна вам организация. Ключовият израз е подобна вам. Коя бе, хора? Коя? Коя е подобната нам организация? Коя е тази структура, която като нас последователно, целенасочено, методично, упорито и неотстъпчиво се бори с управляващото статукво? Коя е тази организация, която защитава само единствено българския национален интерес? Коя е тази организация, която не участва в управлението с тези проамерикански партии? Ми няма такава. Единственият начин е, вижте, аз не мога да разбера защо непрекъсто говорим за обединение, ама то няма с кого да се обединиш. Единственото, което трябва да направим е да направим възраждане по-силно. Ние вместо да се мъчим да направим организацията ни първа политическа сила, непрекъснато търсим някакъв начин да свеждаме надолу и да търсим обединение. С кого? Кажете ми с кого, защото аз не се сещам. Имаше една много интересна такава питанка, дали не може да направим обединение с Руди Меча. Ами как ще направим обединение с Руди Меча, който миналата година беше министър на Кирил Петков, след това го напусна, преди това беше на Слави Трифонов, после направи собствена партия и в рамките на една година влезе и излезе от три партии. Това никой през живота ми не съм виждал да го е правил до сега, пък и не съм и чувал, мисля, че е за рекордите на Гинес. Що се отнася до следващия въпрос? Не мисля, че Европейския съюз ще се съгласи да предоговори условията ни за членство. Ами дайте да опитаме поне. Нали? Защото няма как без опит да видим дали ще се случи. Ако не се случи, тогава правим референдум за напускане. Но преди това ще направим всичко необходимо заедно с нашите съюзници в Европейския съюз, а ние имаме много такива, не просто да предоговорим условията на нашето членство, да предоговорим начина по който функционира Европейския съюз. Защото в момента той е заплаха за европейската цивилизация. Иначе няма нищо лошо да има общност на европейските държави. Ние в крайна сметка сме една цивилизация, тя е наша, ние българите сме я създавали. Европа е наша, европейска цивилизация е наше дело. Така че не можем да се държим така, все едно нямаме нищо общо с нея. По отношение на въпроса, не виждам смисъл от участието ви в евроизборите, защото тук сте по-полезни. Ама аз нямам намерение да ходя в Брюксел. Възраждане не е един човек. В крайна сметка ние сме много, хиляди сме. Естествено, че ще пратим наши представители в Европейския парламент. И естествено, че те там ще се борят за защита на българския национален интерес. Защото, извиняйте, обаче, в крайна сметка всеки един от нас трябва да се бори за България навсякъде, където е. Нали така? България защо има посланица? Защо има външна политика? По вашата логика не би трябвало да го правим. Трябва да се затворим само единствено тук. Ще водим войната и в София, и в Брюксел. Но хубавото е, че в Брюксел ще я водим заедно с нашите съюзници. Алтернатива за Германия, партията на свободата в Нидерландия, партията на свободата в Австрия, Народния сбор в Франция, Лигата в Италия на Салвини, наша родина в Унгария и още много такива, Вокс Испания и така нататък и така нататък. Ние ставаме сила вече не само в нашите държави, но и в Европа. И с това ще завърша, просто времето няма да ми стигне. Изключително са важни европейските избори. Който говори против участието на европейските избори, на практика обслужва американски интереси, без да го знае. А пък ако го знае и го прави, това вече го прави откровен американски агент. Отваряйте си очите, сънародници. Отваряйте си очите и следете много внимателно кой какво ви говори. Защото ще се появят всякакви лъже пророци. Ще има мечове, саби, кинжали, ножки и каквото още се сетите. Всеки ще ви обяснява колко хубави неща иска да направи, пък същевременно ще се опитва да ви накара да забравите какво е правил до вчера. Никой не се е родил вчера, всеки има биография. И аз и всеки един от вас. Но аз се гордея с това, което съм направил през годините, защото никога не съм се отмятал от думата си и никога не съм си сменял принципите и идеалите. Нещо, което не може да се каже за другите участници в политическия живот. Затова подкрепяйте Възраждане и работете за това да станем първа политическа сила на европейските избори.